čas. Volak. Chcete vím tam, kdo mi pěkně to prostě. Кога ту ми ти направо мори прајме. Каму ќе му ще дам от това нещо има спитим. Да га направим и ту да имаме место му ще дам. Минус 10. Не го са узро 20. Пунгуба. Закачивам, много го изобрешение. Пази, мамо! Ей! Ти се качиш, мамо! Minus 10 a fiča rady. Ajde motor da vidimo, motor!